Е, тогаш го повтаряте това трилър? Ами не можете да пеете! Не можете да танцувате! Либретото разглежда вечният проблем, който е на ръба на конфликта между младото и старото поколение. Винаги, когато ние сме били млади, винаги имало това единоборство, нали? Няма да слушам баща ми, майка ми, ще слушам моите приятели. Дали неговите приятели обаче, които той слуша, са достатъчно позитивни и морални към неговото бъдеще възпитание и бъдещето му развитие на младия човек? Предизвикателството в мюзикъла е, че певците и танцорите са на възраст между 14 и 18 години. Подготвят се за представлението от 12 месеца. Изградихме изключително добри танцори и професионалисти, мога да кажа вече след вчера. Те израснаха за една година. Да, изключително много. Те бяха и такива дечица. Викам, Боже Господи, аз сигурно нещо съм ги обидел. Сега нещо съм ги. И такива стресирани, оплашени. Ами, сега с нощи на тази репетиция генерална. Филип, това момче, което пее, цялата сцена е негова. На младия актьор Стефан Сърчаджиев е поверена ролята на хореограф, който води своите възпитаници на кастинг. Те наистина са много големи професионалисти и смея да твърдя, че много хора биха могли да се научат от тях на професионализъм. За мен е удоволствие да го правя това нещо, най-вече заради тях, защото те са група от млади и талантливи хора, които определено имат нещо в себе си. Премиерата на мюзикъла е утре от 19 часа на голямата сцена на Драматичен театър Йордан Йовков.